Коя е тази турска баня тук? Някакъв проблем ли имаме? На мен ме мирише на неприятности, момичета. Не, мирише ти на новото легално. Сега аз първо ще подам старото, тогава ще кажа легално ли е или не. Нищо няма. Няма да го пробвам. Do it like that, so like that.